Здравейте на всички, аз съм Петър Генчев Soul Rage и както виждате вече имам премиум акаунт. Имам съобщение в къщата, това е къща в сървъра. Да ви я покажа така хубаво. На последния стрим бях оправил малко дизайна да изглежда по-така приятно. Поне за мен доста ми харесва от последните промени. Реално къщата ми се намира... Ого, даже... Това е ново. Заек. Има доста нови неща, защото един ден ми нямаше и нямах интернет. И горе са ми кончета. Добре, систо е тук. Та, както и да е, да се върнем към това, което ще показваме. Тази задача още не съм я изпълнил, защото исках да го запазя за видеото. Така, здравейте, чух, че някъде наблизо има скрито съкровище в твоята къща. Намери го и продължи своята задача. Своята важна задача. Вижте колко е интересно. Добре, само момент. Така, да сложим броните. Ето го. И реално тук има координати. Координати, които... Не мисля, че са толкова... толкова далеч. Оп, чакайте само. А, така. Добре, сега. Нека видим. Координатите... Ей, така ще гледам на... 298... 298 на 73... На минус 86. Реално... Не на там. А, реално аз трябва да отида нататък. Да отида нататък. 83, аз съм на 200, на 216, окей. Сега като имаме перли, много по-бързо ще стане. Оп, гледайте какво става. Още малко. Надявам се да е нещо интересно. Да видим какво са подготвили нашите сътрудници. Не сътрудници, нашите приятели в сървъра. Така. Минус 83 на... чакай, 83 98 83. Той както се предполагам. Има ли нещо там долу? Има, да. Ето, че стигна и до тук. Чакай само. Ето, че стигна и до тук. Сега се качи два блока нагоре и 9 вляво. Нагоре и ще намериш следващия ти квест. Уоу. Интересно. Това е много яко. Супер много ме кефи тази идея. С тези... Само момент. Много го правя това. С тези квестове. Интересно. Дай си мисля да... О, не. Щупих ужасно много... Дай си мисли да започна някаква поредица такава. Така, сега какво каза? Да се кача нагоре. Предполагам. Ето тук. Ето тук някъде. Или ето тук. Оф, какво пише? Трябваше да го прочита отново. Добре. Качи се два блока нагоре и 9 наляво. Два нагоре и наляво всъщност. Да. Ясно. Добре. Два нагоре. Защо не мога да се оправя тук? Един, два. Наляво. Значи на там. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем и девет. Обаче нищо не виждам. Или по-скоро е нататък. Предполагам, че може би са имали предвид насам. Не. Стига. Що не мога да оправя нещата? Наляво. Наляво. Не. Няма никой. Къде е дърта? Що не съм го взел? Ай, ето го. Господи. Аз мисля, че ще бъде по-лесно. Добре, два блока нагоре. Или надолу.
Два блока на... До тук. Сега се качи два блока нагоре. И 9 вляво. Да се качвам наляво. О, не, това ще бъде супер. Два блока нагоре. Два блока нагоре. Вляво. Насам. Където бях тръгнал. Реално. Не били трябва... Не, не! Ох, добре, че имам Feather Falling. И не умирам толкова лесно. Еми, нали е вляво, ето? Вляво. Добре, де. Да не е насам. Насам нещо. Стига, бе, хора. Това ми беше интересно. Добре, няма ли да е? Някъде тука, предполагам. Нещо. Няма, братче. Няма, братче. О, не. Добре, де. Ми, къде наляво? Или някъде по диагонал? Ма защо? Чакайте. Тука. Тук. Не, тук, не. Добре, пак ще го прочета. Отново за последен път. Четем. Това ще го махна вече. Ето, че стигна и до... Ето, че стигна до тук сега. Ето, че стигна и до тук. Сега се качи. Качи се. Два блока. И на... Два блока нагоре и 9 вляво. Тоест, два блока нагоре и 9 реално ето тук, в вляво. Видях го. О, не! Добре. Книга и перо. Перо от края, да, да. И всякво. Донемно продължение. Така. Явно си доста упорит, щом стигна до тук. Няма да те разкарвам повече, но само ще ти кажа, че трябва да застанеш пред честа и да изкопаеш блокчето под него. Have fun. Добре, ава, аз се отдалеча. Оп. Уоу. Добре, и точно в последния момент ще ми пишат така. И в честа какво има? Hi Twitch, from Gotsu Gosu. Книга от перо, добре. Спокойно, не съм се разкарал само за едно купче пясък, разбира се. Разби този чест. Добре. Оп, то отгоре има долу. Отгоре има долу. Добре, отгоре има долу. Уо! Ей, това е супер яко. Златни работи, а? И седло? Златна конска броня. Къишка с име. О, благодаря ти. Това беше страхотно. Аз обичам златните работи, защото вкъщи всичко ми е златно. Дай сега ще се направи кончето златно. Това беше супер яко. Много ви благодаря. Беше малко кратичко, обаче е страхотно. Много благодаря за този жест. Систо, както беше диамантена, сега ще я направим златна. Мисля, че като я направим златна, ще бъде много по... ще бъде много по-яко. Но това беше много яко. Много, много хитро беше измислено, защото аз не съм се чурих къде е това. Всъщност подвеждащо е, не съм хитро си го направил. Хитро си го направил Госо. И сега нека си направим кончето. Не е диамантено. Здравей, конче. Вече ще бъде златно. Здравей, си. Оп! Даже сякаш повече отива. Да? Нали? Повече отива на систо. Само момент, искам да сляза така до нея да бъда. До систо. Страхотно е това. Та, благодаря ви, че гледахте. Това беше от мен. Исках да покажа чаленджа. Благодаря на Госо Готчо. На Госо. На Гучи Госо, май бе. Да, Гучи Госо. Той е явно искал по време на Twitch, обаче ще бъде запазено за вечни времена в YouTube. Така че, благодаря ви, че гледахте. Харесайте, лайкнете, сабскрайбнете. И има giveaway, така че бързайте, защото няма никакво време. Чао! Това бях аз, Петър Генчев. Ще се видим и другия път.